Имахме една много интересна, надявам се да е ползотворна среща с ръководството на синдикатите, КНСБ. Обсъдихме доста въпроси. Основната част от тях бяха макроекономически, по приходите, по основните параметри на бюджета на ДОО-то. И се поставиха много теми в секторните политики. Естествено, щом се срещат с нас на този етап, говорим за пари, говорим за бюджет. Сигурно знаете, че по принцип синдикатите, това е тяхната основна роля, да защитават интересите на своите членове, работници, служители и отстоявайки тези интереси да искат допълнителни средства за системи, които явно са недофинансирани. Получихме и писмено техните предложения, които освен искания за допълнителни средства в определени недофинансирани системи, включват и предложения за увеличение или в определени параметри, като например увеличение на минималния осигурителен доход на самоосигуряващите се лица, увеличение на максималния осигурителен доход въобще. Това са все неща, които са дискутирани, гарантирам ви, преди бюджета да бъде внесен официално. Но сега, между първо и второ четене, ние отново ще проведем дебата по тях. Има ли шансове някои от системите, които са недофинансирани, да получат повече между първо и второ четене? Пари, както обикновено, когато говорим за пари и то в разходната част, трябва да говорим за пари в приходната част. В противен случай е несериозен разговор.